Една оценка на начина, по който госпожа Никола е облечена. И аз се кръста, като те гледам с тия обувки. И не заглеждаме мъжете. 1800 лева. Буркички, защото съм харчи толкова с бе за това. Ти ги беше дал за нещо. Българите трябва да разберат, защото пъпчивата госпожа с гърба ми постоянно говори... Вие не сте Хай Евгений. Да. Вие сте Постоянно говори обикновен, как не натурален, трябвало... уличен... Как не било важно човек да има пари. Как може да кажете такова нещо стига за дама? сте мислили като бедни хора. Как можете да кажете такова за дама? Мога да го кажа. А защо, впрочем, сте срещали Защото и за това има Преди начин. не бяхте ли така? Бях така. А защо сте така? Защото така реших. Където аз съм отишъл и съм бил прият, ти не си била. Евгений, защо хората в България... Аз просто не хода на такива места, Някакъв господин. стекани чункин, да. Защо? Защо има непоносимост към богатите хора? Ето ти кажеш, 1700 лева струват обувките. Не, аз Нещо, нямам тя каза непоносимост. колко били лоши обувките. Не са Грозни лоши. са, просто са грозни. Това кожа е това? Каква кожа? Грозни са, Крокодилска обувките някаква кожа. От крокодилски... Да. От какво крокодилски? Коремчета. От крокодилски коремчета. От крокодилски коремчета. Нека да не говорим за моите обувки, аз съм длъжен да бъда ексцентричен. Аз, например, не мога да понасям потури, не мога да понасям кафяви мръсни обувки, не мога да понасям жена с дънкова риза. За какво да говорим сега? Всеки не понася Вижте, нещо. аз на пудрени мъже не понасям. Ние сме напудрени, защото сме в телевизионно студио, не е по друга причина. Сега не знам кой спи с теб, обаче малко ми се струва, че има чувство за хумор. И аз не понасям жени с такива топани. Изключително чувство за хумор. Те видео ми Много Така виждате сега. Защо трябва да се обижда? Добре, например, сега най-лайфа е това. Евгений, с тази прическа, която изглежда така, се едно ти е гръмнала пиратка в главата, ти никъде няма да бъдеш поканен, освен на Мъпет Шоу. Искам да се свърша. Това общество. Има помагаме. Какво му помагаш, като се пудриш от сутрин до вечер? Не, не се пудра, аз съм напудрен, защото съм в телевизията. Не, погледни са обувки от коремчета. Ма как да бъда облечен? Кажи ми какво тебе Да ли? ви кажа нещо си. Защото Това е ринг, моля ви се. Стига, бе. Да, като е ринг, какво? Ще стана да ви прасна по една в бърдите и пак ще видите първите сръб. таратанци. Шегува се, ама не съвсем. Като ми говорят една седмица преди Нова година, между Коледа и Нова година, колко били умрели, колко траур трябва да имаме. Някакви, които ги гръмнали. Може ли само това да ми говорите? Не, Само това ли и същото? Няма ли балове? Няма ли това и онова? Защо говорите едно и също? Евгений, когато умрат 5 български военни и ти кажеш, че някакви са ги гръмнали, това е прекалено вулгарно. Стига се прекалява. Не е вулгарно. Не може само това да е новина. Нито с едното, нито с другото Не е трябва само да се това новина. прекалява. Няма да говорите глупости. В България е голям проблем, че много драматизираме. Драматизираме всичко. Много сме крайни. Може ли да ви помоля за тишина? Моля ви да чуем някакъв звук. Това не е нормално. Моля ви да чуем някакъв звук. Колеги, моля ви за малко тишина. Моля ви за малко тишина. Имате ли кой? Благодаря. Ето, това беше един абсолютно неочакван звук. Момчетата умрели половин България в това шумашка пала. Добре. Не ме карате да развивам темата кой за какво е отишъл в Кербала, нали така? Само това не ме карате да развивам. Кой те пита от тебе? Ми трябва да се ходите с тях. темата. Много се правите лицемери За такива. това аз ви казах, чакайте момент, за това аз ви казах, че и Кой е днеска... лицемер, бе? Че и Има днеска като тебе има не ги взимат голяма войници, драма затова в така държавата. протестираш. Защо не сте си изрезали ногти